рисувана директно върху глинената повърхност. Резултатът е нещо средно между живопис и скулптура. За постигане на ефекта Цветана Видева научава технология за декориране на керамични съдове, датиращи от каменно-медната епоха. Тя развива тази екологична техника в своята работа вече повече от 15 години. Голяма част от историята на гранчарството датира от праисторическия период, от който липсват писмени сведения. Затова историята на гранчарството се гради предимно върху източници от археологически находки. Тъй като керамичните изделия и грънците са от издръжливи материали, са успели да се запазят в продължение на хилядолетия, като археологическите паметници. Гранчарството е традиционен български занаят, който идва още от времето на траките и римляните по нашите земи. Ето защо в това изкуство се преплитат различни стилове и етапи. От поколение на поколение, от род на род до наши дни. Бях помощник реставратор 15 години в ателие за консервация и реставрация и там реставрирах едни съдове от археологически разкопки в Долнослав. И селището беше 4000 години при новата ера, много интересни. Съдовите бяха черни с графит и червени с канилюри, които... Къде ми от един инструмента? Ето го. Е, това е канилюра. Ще ви покажа. Ето издълбано. Вътре бяха запълнени с бяла ангоба. И така се запалих и отидох там на разкопките и даже намерих това камъче там, до работилницата, където бяха керамиките. И не знам, що реших, че с него. С него съм започнала всъщност, да. Ето с него започнах да полирам. И доразвих техниката, нали? Те бяха черни. Аз намерих оксидни... Започнах, нали, доразвих си техниката. Ето оксидни буи, които ги накалявам. Понеже ме ограничава, нали, основата е червена и цветовете ни са, палитрата ми е ограничена в случая. И затова и рисуваме картини с по-ярки, с акрил, за да удовлетвори работата с цветовете, играта с цветовете. Ми допада, много по-големи възможности има в картината, нали. Не са кой знае какви постижения, но аз се забавлявам. Живота е забавление. С любопитство отидох на разкопките, нали ви казах, при реставрацията, да мислиш, гледаш как са го правили, ми крадеш от прадядо си. Просто техниката така, опитваш се да разбереш как е направено, нали, и да след което ти влагаш и собствени умения, собствени идеи, нали, те са модерни моите работи. Стара техника, но... Стилизацията също е много важна при керамиката. Ма то много неща са важни. Да умееш да владееш глината, да я усетиш материала, възможности на материала, да покажеш колко е пластичен, колко... какви възможности има материала. Бронза има едни възможности, глината други. Платното, рисуване съвсем, всяко нещо си има. Трябва да покажеш най-красивите неща на материала. Глината ли е материала, който най-лесно се обработва по този начин, чрез тази техника? Не, само аз работя в България, защото никой не иска, защото е много бавна. Тя е много интересна техника, но и пече се един път, само на бисквит. Защото когато се работи с глазури, първо на бисквит се пече, след това втори път с глазури. И защо керамиката е много интересна. Море без дъно. Можеш да работиш
Много варианти има, много, много. И е много красиво, красив материал. Аз това нескромна работа, ама Господ е направил човека от това, от кал. И аз като Господ тук съм, че нещо да направя. Се разбира се, но е трудно. Труден материал е, много капризен. При самата работа трябва да се внимава да ни присъхне, да ни се напука на течение, на влажно, за вид в найлон. Нали, това, което го правиш, трябва да се поддържа. И при печенето също трябва много да трябва да си майстор, занаят се. Да внимаваш при колко градуса, как се вдигат градусите, трябва да химия да знаеш, математика, всичко. И да си художник. Прави ли се предварително скица? Да, да. Обаче винаги зависи каква форма ще направя. Някой път направо. И направо рисувам на глината, ама предпочитам да си го нарисувам така, на лист хартия. И даже... Абе, като почнеш да работиш, нали ти едно си го нарисувал, нанасяш го, изнъж формата те подвежда и го променяш. Интересно е, процеса на работа е интересен. След като си осигури хубава глина, майсторът я обработва по специален начин, след това започва да я вае с пръсти. Ето това е глина, която трябва да се умеси. Съвсем малко съм взела да ви покажа сега. Значи 4000 години преди новата ера не е имало гранчарско коло. Това е направено сега на гранчарско коло. Аз работя, но в момента просто е безмислено да работя така, защото не мога... Още по-бавно става и мога да намеря купувачи. Ето, така се прави. На фитили. Много е важно да се набие глината, да се изкара въздуха, да няма въздух. Ето, направихме едно дънце. И сега, това дънце. Нямам някакво... Кара, ето така. Значи пак очила трябва. Ето, изрязвам си. Може да направим такава форма. Ето сега. С водичка. Прави си грапова повърхност. Каква е целта на грапавата повърхност? Е по-лесно да се слепи. Да се залепи. Ето, прави си микаш, се казва това. Глината се прави на кашичка. Така. Ето, мога и така. Да го показвам. Значи като лепило идва това. И се намазва. Ето така. Може и с четчица, сега ви показвам точно примитивно всичко. И ето тук. Ето, и така лепи си. Видяхте, залепих. Първо изрязвам дънцето. И сега, ето, вода, винаги вода.
виждате ли как става? Отгоре. И как се гради нагоре. И до сега в Африка работят така. На много места се работят. Пак ми кажа, че се слага. Също с това слепва. Ето и тук. Хоп, лепка би му отгоре. Поправим вода. И отвътре също. И отвътре се заглажда. Ето така. Трябва да се заглади. Да стане една права стена. Ето виждате ли? Заглади се. Сега отвънка. И хиляда начина има още. Даже ето на мъжа ми от китарата съм взела. Мая човек трябва да си измисля. Ето, с това, ето какво става. Хоп, виж как идеално се заглажда. С какво са отцветявали тогава, когато не е имало модерни бои? Си от земята. Цинкови окиси, манганов окис. Правили са си боите, нали, и като го сложиш в един съд керамичен, и като му сложиш капака, слагаш вътре боята, слагаш капака да се затвори, с глината запечатваш и спичаш го и той изгаря. Което има да изгаря, оставя боята, която после не изгаря. Колко време се изчаква, за да така изсъхне глината преди да започне да се рисува върху нея или веднага може? Това е процес, въпрос на рутина. Разве, що трябва, не мога да кажа. Аз сега до такава степен съм, защото доста години работя. Значи в началото ми беше много трудно. Но аз сега ето сега, например, това е много мокро. Обаче пак мога да работя. Би трябвало да изчакам да изсъхне. Или пък дълго е присъхнало, пак мога да работя. Нямам проблеми с глината. Никакви проблеми нямам. Единственият проблем е вече, ако се спука. При печенето, но с тази печ нищо не се пука. Тогава не е имало гранчарско кило, нали? Така, всичко така се е правило. С ръце се помага. Усет трябва да имаш. Усет. Хъс и суинг, дед викогито. Суинг, за да се получи нещо хубаво. Отлива са, някои с дъкълъп работят, някои, то сега вече има такива машини, слагат глината и глината ти излиза между два валяка и ти излиза на лист и можеш да работиш, когато изрязваш, нещо правиш, пластично сглобяваш и винаги така с микаш се залепя, с това мажиш и залепиш и заглаждаш, можеш да заглаждаш с дървен инструмент. Пластмаса с всичко. Вече дали имаме интернет, такива работи и в YouTube. Винаги го разказвам, защото така съм се смяла. Един индианец полира. С лъжица, с камък ли беше? А да, с камък така. И сега полира. Ето така, полира и така прави. Взима мазнина от носа си и става по-добре се полира. Дали? Той като изсъхнал се да става просто, а като е мокър, не. И аз взех зехтини, наистина стават още по-лъскави. С мазнина, като се полира. И сигурно до края на живота си човек има какво да научи още и още. Додащи правоци са били много добри майстори изобщо.
С лъжицата също може да се полира. Ето, даже много удобно, защото тя е... Да, е заоблена и по-голяма площ има. Да покажа, ето. Нали ма пите за техниката? Ето, показвам. Ето, сега ще намажа. Глента трябва да попи и... И пак с лъжицата се вкарва, само че трябва да поисъхне малко. Какви са инструментите, които използвате в работата си при тази техника? Камъни, нали ви казах? Само камъни! Ето, започнала съм с този камък, който съм намерила на разкопките в Дунослав. След което съм си купила друг камък. След което съм си купила камъни, направени на инструменти. И ползвам и лъжицата. И четки си ползвам. Водичка. Боите са оксидни и са накалени в редукционна среда. Така. Бои, които се използват специално за рисуване върху глина или? Ами да, да, оксидни бои. Оксидни бои, които ги вкарвам вътре сега в глината с лъжицата. Ето, може и с камъка, но с лъжицата ми е по-лесно. Но трябва да попия, ето вижте как притискам. И вкарвам вътре в самата глина. Тя е мокра глината. И след като вкарам боята, тя влиза вътре и след това, като се изпече с глината и се запечатва. Някой ползва тангоби. Сега, и всеки път, като отцветявам, канилюрите се запушват и аз наново го правя. Няколко пъти гравирам, няколко пъти полирам. И ето, може да снимате готова работа, докато се получи крайния продукт. Вижте го. Ето, сега това е по-изсъхналко. И по-лесно се полира, по-лъскав става. Ето. Това са малки медалончета. Изпичането на глината се извършва по различни начини. Най-старият и най-елементарният от тях е в открити огнища. Продължителността при този процес варира от 1 час до 3 дни, а температурата може да достигне 750 до 800 градуса Целзий. Топлината се запазва много по-добре в пещите от вертикален или хоризонтален тип. Казахте изпичане при 1000 градуса в пеща. А, за при колко 800, време? При 900, при 800, зависи. До сега това е, между другото, пищата ми е страхотна. Нова е. Един италянец, който снима филми тук, я купи. И съм много доволна, защото до сега нищо не съм пукнала. Нищо не ми е гръмнало в пищата. При всяка керамика различно се пече. Че ако е с глазури, различно време. Моите се печат за 4 часа. Ги изпичам. Слагам ги, нали, 4 часа минават, след което на другия ден трябва да изтини пищата, за да я отворя и ги изваждам. Това е. И винаги гледаш дали е пукнато, защото другата ми пещ доста ми ги пукаше. Тя е една самоделка, пещ имам в Златитрап. И така. Не е лесна работа, да ви кажа. Отстрани много забавно изглежда, но доста път съм изминала, за да стигна до тук. Първо една година бях в село Терзийско. Там се учих да точа, да живеех на село, много хубаво село. Даже двама души са загинали на кораба Титаник. Имам книга, са ми подарили. И оттам вече дойдох тук на разкопките горе, да изучавам старата. Изобщо си съм си имала цел да постигна нещо, да
първо, нали, овладях глината. Бои, техники, печени. Печенето също е голям майсторлък. Друго какво? И изучих, харесва ми старинната керамика. Нали, а тази просто е брилянтна. Насякъде по света, от каменоменната епоха, керамиката е жестока. Насякъде са работили по един и същи начин. Но съм се учила за стилизацията на птици цветя от, естествено, от Мексико. Там, от индианците. Индианците имат страхотна стилизация. Но по мой си начин, нали, всеки се учи от някъде. Но аз се радвам, защото като видят моята керамика и казват, о, това е на Цветана Видева. Веднага се познава. Няма друга такава. То това е пиниза в живота, нали? Така е, да бъде разпознаван. Казано по човешки. Да. Има ли други майстори, които познават тази техника и я използват? Разбира се. Бог да е прост, Яна Гребинарова, тя правише копия. Правят черна керамика. Да би точно като моята никой не прави. Такава. Има опушена черна керамика. Пак я полират. Тя, даже ще ви покажа как се прави също. Опа. Ето. Защото е много интересно. И то е много забавно. Ето. Сега гледайте. Мокри са. Това вече е изсъхнало. Не е изпечено. Изсъхнало. Опа. И трябва да попи. И ето. С камък. Виждаш ли как класна? Камерата може да го хване. Разбира ли се? Ето, това е неполирана глина, а това е полирана. Ето, вижте, идеално се полира. Това е полирано, това е не е полирано. И като се опуши и лъска. Черно полираното лъска, другото ще и матово. Аз съм решила сега така да работя малко. Ще направя такива неща, но... Има... Да носим живи и здрави. Всичко се работи в мок, преди да се изпече. Керамичните съдове на Цветана Видева изумяват с чудна изработка, пъстрота и автентичност. Аз обичам големите, монументалните неща, но живота ни принуди сега по-малки неща. Ето права пана, защото чужденците ги купуват лесно. Приносими са, българите нямат пари. А те, които имат пари, нямат отношение към керамиката. И така. Какво друго да ви кажа? Имам изложба в Холандия в момента. Това има някакво значение за вас, да кажа, в град Ос. До Хага е близо, много красиво. Да, много е хубаво. И там. Надявам се да ми ги купат всичките.